Обърна се. Success. Майчо, майч. Не изглеждаш заинтригована. Мисля, че просто ме стълква. О, тя мръдна. Ела, майчо. О, колко е красива. Много обичам котки. Като малка, много често, когато намеря котенце примерно на улицата, винаги си го взима. Да ви разкажа историята на една клавиатура, която пресла да намери в кухата за буклук. Ето за това става дума. Прибирахме се от магазина и преслах я, видях най-отгоре в един контейнер. И реши, че ще е супер гениална идея да си я прибере, защото има много голяма колекционерска стойност. Елина? Току-що преслав и изпусна сандвича ми. Изпуснах го, да! Не, изпуснах своя сандвич, това е още по-лошо. По законите на Мърфи падна с лицето надолу. И то направи салто мортале, бе. На всичкото отгоре има един бекон, който като малко. Дай, ще направим saving private bacon. Виждате ли този бекон там, а? Той падна. Прави. Леле. Сега ще го сложим на мястото му поне. Ако не го изпуснеш на пода... Big salad for sandwich. Ево. Здравейте, пичо! Аз съм брак Лелина и съм изселник от Сирия. Обаче не съм много от Сирия, Леля ми живее в България 30 години. И решихме, че тук е по-добре, отколкото при танковете на Асад. Така, няма да ви говоря за краставицата днес, искам да видите това нещо в моята държава го няма. Аз съм безанец. Като безанец, вижте ме как изглежда. Влякал съм се, защото моите приятели в Люлин горят. Не се смей. Не се смей, защото бежанската криза е нещо много тежко. И това е проблем на... О, това е полицейска астра. Леко. Така. И продължавам. Братя бежанци. Чакайте. Бежанци, брат. Братя бежанци, продължаваме. Господин Брахмат, имам много сериозен въпрос за вас. Вие имате ли причина да се притеснявате от полицейски астри и бежанци? И искам да кажа снайперистка. Ами, принципно, ние нямаме Астра в нашата. Ние имаме Мерцедеси от 70-те години в Сирия, защото господин Асад реши, че каруците са малко стари. Погледнете къде живея. Това е една от къщите. Искам да видите ровите на слагвания на балкон. Искам да погледнете до грамата. Така изглежда от външната страна до грамата на Преслав Дмитрий Иванов. И той ще смени. Затова той не е ефтина работна ръка, Брахма. Абе, аз съм пак Брахмапутра. Покажи болницата, момиче. Покажи болницата. В момента нашата голяма българска блогърка Калинка. Калинче е 33. Ние така познаваме в Сирия. Ми каза, че ще ми купиш сладоледче. Не, чакай, как че ще си купиш сладолед, аз имам 2 лева. Така, обаче, мои кътници били бомбардирани в Сирия. Кътници правят проблем. Искам да ви кажа нещо друго. Погледнахме болница, защото в бункера ИСИС, в Сирия, мои семейство лежи в стазис. И те всички тук, в стазис, камера, чембър. И сега ние по някакъв начин екстрактнали техни душа и импортнали USB флаш драйв по главата. И сега те с нас. Забравих си името, кога. Извинявайте, обаче, мисля, че е време да приключим този влог, защото
Взехме за заложник Калинка и сме опачили с 30 кг експлозиви. Лаготмер! И така тук, за това виждате толкова обемна. Не, това са експлозиви. Това не е тластина, това е експлозиви. Лаготмер! И тези експлозиви сега отиваме към моля. Отиваме към моля, за да направим. Amazing, 8 януари! Знаете ли какво е на 8 януари? Рождения ми ден! Какво прави? Как е на този? Здравейте, пиче! Станах на 19. Много тъпо като цяло. Нищо не се променя. Ще ти щупа този фотоапарат главата, ретард. Защо правиш така на рождения ми ден? Защото може. Това е рождения ми ден! Това е 8 януари. Това е рождения ми ден! Искаш ли да видиш какво друго мога да направим на 8 януари? Вау! Ретард. Чакай, дай ми камерата за малко. Това липсата на автофокус е много лошо нещо. Не, просто ти си ретард, то не е Чакай сега. такива слабачки, Чакай сега. които не знаят хора. Не бе, тръпни се бе! Чакай бе, дръпни се! Дръпни се! Ретард, не! Но, тъчи. Това беше кръста, ретард. Добре, дай си допад. За малко да спа. Ивана, давай! Така, брат срещу брат, кръв срещу кръв. Какво ще се случи? Дами и господа, наблюдаваме нещо легендарно. Може да започнем между другото. Чакай! Дай. Не, трябва да си сложиш ръката и да кажеш старт. Аре, дай. Чакай! Давай. Ставаш ли? Само толкова. Аре, натисни да. Ма къде е малко? Ти е лъгъл. Аре, натисни да. Тук е добре, чакай. Аре, натисни да, дай. 70 срещу 79. Никой от тях не се отказва. Никой от тях не се отказва. Аре, натисни Скривиш да. се китката, Какво ще не се се случи? брои. Натисни да. Не отлепяй лака тя. Мене ми се мъртва стола на колецата. Аре, натисни да. Това не е на колеца, рей. Тардо. Китката. Преслава изправи. Аз не натискам. Преслава горе. Натисни да. Кит, това е супер шит, ама ти отлепяш лакът. Лагайте на масата. Аре, натисни да. Аре, бе, направете нещо интересно. 3 минути ми е вече влога, дай че нещо. Не, коляното ми е далеко, коляното ми държи маска. Какво? Защо лаката ти не е на това, бе? Аре, бе, пътю. Не. Си пътю. Това ли беше? Еми, Скуп.